أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, как то е при исляма, за това разказах. И повече ще разказвам за това. Няколко неща от различните начини. За това ще разказвам. Те са различните събития. Сега ще ви разказвам няколко. В Астул Габа. Как приел Хазрат Абу Бакр исляма, така разказват, че Хазрат Абдулла бин Масуд каза, че Хазрат Абу Бакр Садик рази Аллах Таала анху каза, че аз преди пророк Сасран, когато стана пророк, отидох в Йемен и племе Азат, един стария човек, беше гостоприемлив, той беше един учен човек, знаеше небесните книги и той знаеше семействата, когато той гледа на мен и каза, че аз мисля, че ти си дошъл от Мека, от Харам. Аз казах, да, аз съм от Харам. След това той каза и мисля, че ти си от Куреш. Аз отговорих, да, аз съм Куреш. Той каза, аз мисля, ти си Теми. Аз казах, да, аз от Тем бин Мурра съм. Аз бин Абдулла бин Усман. И Ка бин Саад бин Тем бин Мурра. От неговото потомство съм. Той каза, само едно нещо има при мен за теб. Тук Абдулла бин Усман тук пише името. Пророк съм не нарекол името Абдулла. Това е традиция. Той каза, че само едно нещо има за теб. Аз казах, какво е това? Той каза, че покажи корема си. Аз казах, няма да правя. Или първо кажи, защо така искаш? Той каза, аз имам истинска знание, че един пророк ще дойде в Мека Харам. Един млад и стария ще помагат на него. Докато е млад, той няма проблеми за изпитанията и ще спира проблемите. И стария човек, той ще стане бял и ще бъде... Той ще има знак от корема си. Той каза, това не е важно за теб. Ти да покажеш на мен каквото ти казах. Другите атрибути аз гледах теб. Освен това, което аз знае. Не знае. Абу Бакр каза, аз показах на него и въдихнах дрехата си от корема си.
той гледа този знак на моя Коран. Той каза кръв името на Каба. Това си ти. Аз ще представя това. Той гледа на моето моле и каза, аз мисля ти си. Абу Бакр каза, какво е това, този друго нещо? Той каза, че предупреждавам те, те винаги да бъдеш на правия път. И да бъдеш тафърд на верата си, този тези пари, които Бог ще ти надари, трябва да ги харчиш за бедните. След това Абу Бакр каза, че аз Йемен свърших търговията си. След това отидох при стария човек. Та каза, че се помниш ли тези стихове, които аз за този пророк казах. След това слушах неговата поема, когато в Мека пристигнах, пророк съм стана пророк. Мой шеба, Раби Абу Джахал, Абу Бактари и другите глави дойдоха при мен. Аз ги казах, че вие имате проблеми или нещо стана, че заедно дойдохте при мен. Те казаха, че Абу Бакр, много голямо нещо стана. Че Сирак на Абу Талиб казва, че той е пророк. Ако вие нямаше, ние нямаше да, нямахме да чакаме за него. Сега вие пристигнете. Затова ние гледаме на вас и вие сте достатъчен за нас. Абу Бакр отговори, че аз с добър начин дадох отговор на тя. И аз за пророк Салесалам питах, казаха, че той е в дома на Хатиджа. Аз отивайки тропих на вратата, тия той дойде навън. Аз казах, че о Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че вие от семейство, вие изоставихте религия на своите прадядовци. Пророк Салесалам каза, че Абу Бакр, аз съм пророк на Бога. Аз съм на теб и на всичките хора към си. Ти вярваш, те трябва да вярваш в Бога. Аз му мислях, че вие какво казвате за това, пророк Сусърм каза. Този стария човек, с който вие ти си срещна в Йемен. Аз казах, много стари хора бяха в Йемен, с които се срещнах. Пророк Сусърм, онзи човек, стария човек, който рецитира поема. Аз казах, че е моят приятел. Кой ви каза тези неща? Пророк салам каза, този велик ангел, който е дошъл за предишните пророци. Аз казах, вдигнете ръката си, аз видите съм, че няма Бог освен Аллах и вие сте пророк на Бога. Абу Бакр каза, след това се върнах и зади моя ислам и в двете планина Мека. И никой друг не се радваше освен пророк саллалаху алейхи ва саллям. Хазрат Каба в това пише, понякога може би увеличават нещата в събитията, но повече неща са истински. В Риазу Назра, как Абу Бакр приел исляма, така пише Умул Муминин Хазрат Ум Салима каза, че Абу Бакр Садик и беше много силния приятел на пророк Салесалам. Когато той стана пророк, хората дойдоха при Абу Бакр и каза, че твоя приятел стана луд на узбилла. Абу Бакр каза, че какво стана с него? Тези хора, че той в Масджиде Харам казва, че хората да вярват в един Бог. Той казва, че той е пророк. Аз Абу Бакр Садик разила тарану каза, че дали той е така каза, хората казаха да. И той тези неща каза в Масджиде Харам. Това пророк съм Бакр отиде при пророка и тропил на врата и извика на него навън. Когато пророк дойде пред него, Абу Бакр каза, че о Абул Касим, за вас какви неща слушам? Пророк Сарасасарам каза, че о Абу Бакр, че ти какво имаш новина за мен? Абу Бакр каза, че така, че вие викате към единствено Бога и вие казвате, вие сте пророк на Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, да, Абу Бакр, наистина моя повелител, великия повелител,
и изпрати на мен като Башир Назир, и аз ще избъдва молитва на Ибрахим чрез мен. И Абу Бакр каза на пророка със сърм кълня своя мутра Бога, аз не слушахте, вие някога лъжахте. Вие наистина с хората сте много добри. И заради тези добрини, които вие имате, вие сте пророк. Въдигнете ръката си, аз искам да правя вашия бед. Пророк се напредил твоя ръка и Абу Бакр правил вашия бед. И каза, че вие сте. И каза, каквото вие докарахте, това е истина. Затова и кълня се имата на Бога, Хазрат Абу Бакр, и не искал някакви знаци, когато пророк съм го извикал към исляма. В една традиция пише, че пророк съм каза, че аз на когото викал към исляма, че той имаше проблеми, освен Абу Бакр. Когато за него казах за исляма, нито той е веднага приел исляма. Пророк салалаху алейхи ва салям каза, о хората, Бог е изпратил на мен към вас и вие казахте, че аз съм лъжа. Но Абу Бакр каза, аз съм истинския човек. И той помага на мен с живота си и с парите си. Това пише в Бухари. Но муслимаут, как приели Абу Бакр исляма, на едно място така разказа, изказва, че пророк със сърм, когато претендирал, че е пророк, тогава Абу Бакр разила тарано беше навън. Когато се върна в града, негото служинка каза, че вашия приятел не е правилен, той говори разните неща. Той казва, че англите идват за него от небето. Абу Бакр веднага отиде и тропи на вратата на пророка салалаху алейхи ва салям. Пророк салалаху алейхи ва салям излиза навън. Абу Бакр каза, аз само от вас едно нещо изпитам. Дали вие казахте, че англите на Бога идват към мен и говорят с мен? Пророк салалаху алейхи ва салям, мислейки това, че да не стане, че той да има някакви проблеми, исках да тълкува. Така този традиция ние слушаме в историята. Но Абу Бакр каза, че вие не трябва да тълкувайте. Само отговорете, че дали вие казахте така. Пророк саллалаху алейхи ва салям пак мислеки, не знам, че той да пита какви са англи, как те идват. Той искал да тълкува нещата. Но Абу Бакр пак каза, не. Само да кажете дали това е истина. Пророк Сърсен каза, да, това е истина. Това Абу Бакр каза, че аз вярвам в вас. И след това той каза, че о, моя пророк, за това ви спирах да разкажете нещата. Аз исках, че моя вяра да е с истина да бъде, а не с другите неща. Защото вярвайки в вас, че вие винаги казахте истина, затова не се нуждае от другите знаци. Тези неща, които мекеистите скриваха, Абу Бакр това показа с делата си. Друго място, аз муслимаут каза, че как прие Абу Бакр исляма, с друго събитие така разказва, така пише, че Абу Бакр беше, когато вярва, то беше чудо. Когато пророк Сърсърън получил откровение от Бога, че пророк Сърсърън трябва да претендират, че той е пророк, тогава Абу Бакр беше в една къща на главния човек, рубиния, на тази глава дойде и каза, че какво стана мъжът на Хатиджа. Тия казва, Хатиджа казва, че моя пророк е пророк като Мусей. И хората погледаваха и казаха, че те са люди хора. Но Абу Бакр, който знаеше положението на пророка салалаху алейхи ва салям дълбоко, ставайки, отиде при пророк до вратата на пророка салалаху алейхи ва салям, питал, дали вие претендирахте? Пророк каза, да, че Бог е изпрати на мен да поправя
на света и да премахна хора, които правят равни с Бога. И Абу Бакр каза, че аз кален съм името на Бога, аз кален съм в името на моята баща и майка. Аз мисля, че ти винаги казваш истина. И ти ще казваш, ще кажеш истина за Бога. Затова казвам, че вярвам в теб. След това Абу Бакр, събирайки те киви и младежи, които знаеха, че Абу Бакр е добър човек, ги проповед седем хора. Други хора също вярваха в пророка Салесен. Те бяха всички млади хора. Те хора от 12 години до 25 години бяха. И на друго място. Хазрат Муслим Ауд така каза тази случка, че Абу Бакр на пророк Салесен вярва с едно нещо. И никога в неговото сърце за една секунда нямаше съмнение. И различни събития има, но както е вярвал, този знак беше, че от детейство той гледа на пророка Салесен Салесен. Той знаеше, че той никога не е лежал. Никога не е правил нещо лошо нещо. Никога не е лошо нещо излиза от неговите уста. Това знаеше, че нито той знаеше други шрия, че знаеше пророк Сасалам, нито той починяваше някои закони. Той не знаеше, че какво е пророк на Бога и какви са знаци за един пророк. Той само знаеше, че пророк Сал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 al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 
когато се върна, някой по пътя каза, това е приятел, Мухаммад Салърсен каза, че аз съм пророк на Бога. Той каза, че Мухаммад така казва, той каза да. Той каза, той няма да лъже. Каквото той казва, той истина казва. Защото когато той не лъже за хората, тогава защо той ще лъже за Бога? Когато той е истинският човек с хората, тогава той как ще стане лъжлив човек за Бога? Само този знак беше. Зади който, аз Абу Бакър вярва в пророка салалалу алейхи ва салем, и за това Бог също възе и каза, аз дълго време бях при вас. Вижте това. Аз никога не излагах с вас. Сега защо ще лъжа за името на Бога? Този знак беше, който Абу Бакър взе и каза, че ако той казва, че аз съм пророк на Бога, той е и на истинския път. Аз вярвам в това. И след това нямаше съмнение в неговото сърце. И той беше тъфърт след това. Много изпитания бяха в неговия живот. Той изостави имуществата си, града си и неговите близки бяха убити. Но той винаги имаше твърдо вяра в пророка салалалу алейхи ва салем. Муслимът така каза. И за тези, които той посветваше тези хора, които правиха бед, за това той каза за Абу Бакър. Че Абу Бакър разказва и за случка за Абу Бакър разказвайки. Обещание Масия алейхи салату ва салем каза, че пророк салалалу алейхи ва салем, който каза, че Абу Бакър е садик, Бог знае истина. Че колко атрибути той имаше. Пророк салалалу алейхи ва салем също каза, че Абу Бакър рази Аллаху таала анху, зади това е, който той има в сърцето си. Ако ще гледаме дълбоко в истина, каквото той истина показа, няма друг пример в света. Че всяко време, който ще стане като седик, то е важно е за това, че атрибутите на Абу Бакър трябва да има в себе си, колкото е възможно то е да прави. И след това да се моли, докато Абу Бакър не става,
той няма да има съвършенство като садик. Какво е Абу Бакър? И сега няма време да му повече говоря, защото много време трябва да говоря за тази тема. Накратко ви разказваме една случка тази, че когато пророк салем каза, че аз съм пророк, тогава Абу Бакър рази Аллах та'ала анху, той за търговия отиде към Сирия, когато се върна. По пътя беше, че един човек се срещна с него, той питал за него за Мека и каза, че кажи нещо ново. Както хората питат, когато човек от пътуването се връща, по пътя ако някой се среща от неговия града, той пита за града си, този човек отговори, че ново нещо е това, че твоя приятел Мухаммад, саллалаху алейхи ва саллям, каза, че той е пророк. Абу Бакър, слушайки това, каза, че ако той така претендира, наистина той е на истинския път. Заради тази случка ние си знаем, че пророк, саллалаху алейхи ва саллям, както е вярваше в него, той не искал някакво чудо. И това е истина, че онзи човек търси чудеса, който не знае да претендира човек, който претендира. Където човек се нуждае повече спокойствие, но онзи човек, който е познат, той не се нуждае от чудеса. Затова Абу Бакър рази Аллаху та'ала анху по пътя, слушайки, че пророк със сърме претендира така, той вярва, когато пристигна в Мека, той отиде при пророка саллалаху алейхи ва саллям и питал, дали ви претендирахте, че вие сте пророк? Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, да, това е истина. Тогава Абу Бакър рази Аллаху та'ала анху каза, че вие трябва да сте свидетел, че аз съм първият човек, който казвам, че вие сте на истинския път. Това не бяха само думи. Хазрат Абу Бакър с делата си показал, до смъртта си той беше тафърд. И след смъртта той беше с пророка. Обещание Масия алейхи салату ва салам в стих от сура глава Рахман. Който има страх от Бога си, за него има два рая. Който има страх от своя Бог, и два рая има за него. Разказвайки, толкувайки това, и да пример за Абу Бакър и каза, но Абу Бакър садик, вижте на него, когато се върна от Сирия, по пътя един човек се срещна с него, той питал него, че покажи нещо ново, той отговори, че няма друга новина, но твоя приятел Мухаммад, саллалаху алейхи ва саллям, каза, че той е пророк, тогава Абу Бакър садик отговори на него, ако той е така претендирал, тогава той е на истинския път, той не лежи никога. След това Абу Бакър садик направо отиде на къщата на пророка и каза на пророка, че вие трябва да свидетел, че аз съм първия, който вярвам в вас. Вижте, гледате. Той не искал никакво чудо от пророка. Той беше познат, затова той вярва. Чудеса тези хора искат, които не са познати, който е приятел. За него живота на пророк е чудо. Абу Бакър има много изпитания и проблеми. Много болки той има в живота си за дигарата. И най-повече той имаше болка. И той е имал много проблеми. И най-първо той стана първия халиф. Бог тук също да благослови на него. И къде тази търговия, където той имаше проблеми, къде това място, че след пророка саллалаху алейхи ва саллям, че той стана халиф на пророка на друго място. Обещание Масия алейхи салату ва салам каза, две хора има, онези, които са добри, които първо вярват. Тези хора дълбоко гледат нещата, както Абу Бакър садик, рази Аллаху та'ала анху. И други са люди, когато има проблем,
тогава те се стават, когато имат проблеми, когато има наказание, тогава мислят дали вярваме или не. Затова те говорят, че пророк Сърсърм, кой е първо вярвал в пророка? Историците имат разлика, разногласия. В мъжете първо кой е вярвал? Хазрат Абу Бакър или Хазрат Али или Хазрат Зайд бин Харса? Някой казват от децата Хазрат Али, от големите Хазрат Абу Бакър и от робите Хазрат Зайд най-първо вярваха. Алама Ахмад бин Абдулла за тези традиции каза, най-първо Хазрат Хатиджа бинте Хувайлид приела ислама, от мъжете Хазрат Али прие ислама. Той беше едно дете, преди разказах, той беше малко дете, той беше 10 годишно дете, той не показа ислама си на другите. И първия, който големи човек прие ислама, и той каза, че съм мусульманин, той беше Абу Бакър бин Абу Кахафа беше. И от свободните роби, които прие ислама най-първо, той беше Зайд бин Харса. Това е няма разногласие в това нещо. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, разказвайки тези неща, каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато проповядвал, най-първо Хазрат Хатиджа вярвала, тя веднага вярвала и от мъжете, историците имат разногласие, кой вярвал. Някой каза, че Абдулла бин Аби Кахафа казват, някой е Стали или Зайд бин Харса. Но той пише, че при нас тази разногласие не е добро. Али беше в семейството на пророка, той беше като децата. Пророк Салем каза, че той вярвал веднага. Каквото пророк каза, като децата, той вярваше това. И може би, той също така вярвал. След това той пише, тези двете деца, ако нямаха, тогава Абу Бакър беше първият човек, който вярвал. И поет на пророка Хасан бин Сабит Ансари пише за Абу Бакър, когато мисли за своя брат, тогава помни на своя брат Абу Бакър за неговите атрибути, които трябва да помним. Той след пророка Салесусен, у всичките хора той беше Божия човек и много преданността имаше. Той изпълняваше своите задължения, които той имаше. Да, Абу Бакър онзи човек беше, който в Бугария Сор, със Сор беше с пророка Салесусен, който той починяваше на пророка съвършено. Каква да работа той имаше, я правеше много хубава. Той беше първия, който вярвал в пророка Салесусен. Хазрат Абу Бакър заради смирението си беше много уважаван и известен в курашите. И той в Сляма, това място има, което другите последователи няма. Абу Бакър за една секунда не правил съмнение в претендирането на пророка. Слушал и приел. И всичките си пари и живот и другите неща, той дал за религията на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Пророк саллалаху алейхи ва саллям от своите последователи и мислеше, че Абу Бакър е най-близкия след смъртта му. Той стана първия халиф на него. В времето на халифа си той беше много добър човек. Спрингър,
за Абу Бакр пише, че Абу Бакр в началото приел на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Това показва, че Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, той може би има съмнение у себе си, но не даваше съмнение на другите. Сър Мили Мюр каза, че Спрингър това пише, това е истина. Ми забеширим се пише. За проповед за исляма и в резултат за това, какви проблеми Абу Бакр имаше за това. Асдул Хаба, за Хазрат Абу Бакр пише, когато ислам дойде, най-първият той при исляма и на неговата ръце една група при исляма, заради тази обич, този обич, който те имаха с Абу Бакр. И заради това обръщение, което те имаха към Абу Бакр, от Ашрама Башра, пет последователи приеха исляма на неговата ръка, Абу Бакр Садик, Разилат Аланху, от неговия проповед, хората, които приеха исляма, от Усман бин Афан, от Зубайр бин Авам, от Абдурман бин Оф, от Саад бин Аби Вакас, от Талха бин Убайдулла Бяха. Затова аз Мирза Баширен Масахиб. В своята книга Сирт Хатаму Набиен пише, Хатиджа, Абу Бакр, Али, Зайд бин Харса, които приеха исляма, и бяха пет човека, които вярваха чрез проповед на Абу Бакр. Те бяха великите последователи на исляма, че те станаха от великите последователи. Те са първо Усман бин Афан, който от семейство Бану Умайя беше. Той беше 30 годишен, когато приеха исляма. Хазрат Умар, той стана третия халиф на пророка. Хазрат Умар много добър и меко сърце имаше, много богат беше на много места. Той служи на исляма. Хазрат Усман, може да знаем обичта на пророка, че пророк съм дал две дъщери на него, затова казват на него Зунайрен. Друго Абдурман бин Ауф беше, който смество Бану Зухра беше. Това смето беше майка на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Много добър човек беше. Хазрат Усман. И той прави халиф на Усман. Той беше 30 годишен, когато прие исляма. Той почина по времето на Умар. Трето беше Саад бин Аби Вакас, който беше млад. Той беше 19 годишно момче. Той също беше с Бану Зухра и много кураж имаше по времето на Умар. Ирак, той победи. Амир Вавия, той почина. Четвъртия, Зубайр бин Авам беше, който беше брат на пророк Сарасам от Лейламо, беше на син от София. След това стана зет на Абу Бакр от Бану Асад. Той беше 15 годишно момче. Пророк саллалаху алейхи ва саллям по времето на битката на Хандак дава една работа, каза, че той е хавари. Зубайр сред битката Джамал, той стана по времето на Али. Първо Тала бин Убайдулла беше от сместо на Абу Бакр, от племе Тайм беше. Той беше много млад. Тала също беше много дал живота си на, той стана мъченик по времето на битката Джамал. Те пети свърх беха от 10 последователи, на които пророк саллалаху алейхи ва саллям каза от езика си, особено каза, че дал блага вест, че те ще влизат в рая, които бяха много близки последователи и също дадоха съвет на пророка. Тези, които вярваха исляма, куфарите дадоха много проблеми на тях, слабите мусульмани също, и така те бяха жестоки
и самия пророк саллалаху алейхи ва саллям и Абу Бакр имаха много проблеми от курайшите. На историята казва, пише, те също имаха много проблеми и изпитания. Пророк саллалаху алейхи ва саллям и Абу Бакр садик разиллаху анху в книгата Сирате Халабия пише, там пише едно събитие. Хазрат Абу Бакр и Талха, когато при исляма, Нофъл бин Адабия и взаедно двама. Този човек беше лъв на курайшите. Той на двама банутем също може да на каринен също казна Абу Бакр. Той сложи във въжете на двамата. Нофъл бин Тайя, който свърши ястокността с пророка, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, о мой Бог, от наказанието на пази от проблемите на Ибн Тайя, и ти си достатъчен за нас. Ура бин Курва каза, че аз Абдулла бин Амр бин Аас питах, че да разкажи на мен от който не верен, не си прави каса с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Каза, че един път пророк саллалаху алейхи ва саллям се молеше, че Хуба бин Муай дойде. Той сложи дреха в шията на пророка и така Бакр пристигна. Той взе на Утба и прави на взе на него далеч от пророка и каза, дали вие убивате на онзи човек, който казва, че моя Бог е Аллах? В една традиция пише, един път неверниците с пророка саллалаху алейхи ва саллям, неверниците казаха на пророка, дали ти казва за нашите идолите? Така и така, пророк саллалаху алейхи ва саллям, да. Тогава те се сбираха наоколо него и някой каза на Абу Бакр, че питай за своя приятел Абу Бакр излиза и отиде в джамията Харам. Той така гледа на пророка, те хората стоиха около него. Абу Бакр каза, че лошо стане за вас. Дали вие за това убивате на един човек, че той казва, че моя Бог е Аллах и той докарва от вашия Бог, докарва за насите? Тогава те изоставиха на пророка саллалаху алейхи ва саллям и те отидоха към Абу Бакр и биха на него. Дъщеря на Абу Бакр Асма каза, че той дойде така при нас, че той докосваше на кусата си, те идваха в негото ръце, то казваше. Табаракта я за джалали вали крам. О, моя великия Бог, ти си благослови на мен. Но друга, че хората така на брада и на куса взеха на пророка така и ето Бакастана, и той казваше, а тактулуна раджулун ан якула раби алла, дали вие за това убивате на един човек, той казва, че Бог е моя Алла? За това вие искате да убивате на него, че Аллах е мой Бог? И Абу Бакр също плачеше. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, о Абу Бакр, изостави на тях. Кърня своя името на Бога, аз съм изпратен към тях да давам своя живот за това. Тогава неверниците изоставиха на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Али един път питал хора, о хора, и кое има кураж? Всичките хората казаха, о амир муъминин, вие. Али каза, докато аз съм,
и който правим ваза с мен, аз убих на него. Но най-куражливия Абу Бакър. Ние за пророка Сърсърм, а Бедър, сложихме една платка, мислихме, кой, който с пророка Сърсърм ще остане, че неверник да не пристигне до него. Кълня се имат на Бога, пари него не отиде никой, но Абу Бакър. Той вземе ки своя сабия, той стана до пророка Сърсърм, че неверник няма да пристигне до пророка, че първо той ще воюва с Абу Бакър. Той е най-куражливия от нас. Един път, Атали каза, аз гледах на пророка Сърсърм, че курайшите взеха на него, и кой някой беше, който даваше проблем на него, хората казаха, че ти си правиш на всичките доли в един Бог, който приближаваш на пророка. Абу Бакър удареше на някой и някой казаше, че отиваше далече, а тактолуна раджулан, ан якула раби Алла, дали ти вие убивате на един човек за това, че той казва, че моя Бог е Алла. Натали взе своя чаршаф. Толкова той разплакал, че неговата брада стана изпълни с... Казваше, дали Абу Бакър беше за Али Фирон Момин, каза в Корана. Този стих има, който не показваше своя вяра, и в при фараона казваше. Това хората се мълчиха. Аз Али каза, кълня се името на Бога, аз Абу Бакър една част от всичките добрини на вярващите е по-хубав. И то Абу Бакър казваше, аз съм вярващ в пророка. А муслим Ауд рази Раталянху каза, когато ние гледаме случките на пророка Сарасусърм, това е истина гледаме. И на всяка стъпка ние гледаме такливи случки, които показват, че той има обич към пророка, който пророк със им обичаше на човечеството, то е да за проповед. Имаше такиви проблеми пророк, че който няма граници. Един път в Каба неверниците толкова сложиха дреха, че неговите учи излезха навън. Абу Бакър слуша и тича и пази на пророка Сърсърм. И то е разплакал. Той каза на тези неверниците, имате страх от Бога. Дали вие сте жестоки с един човек? Той казва, че Бог и моя Алла, обещания Масия каза, че един път няколко неверници на пророка Сърсърм, гледайки, че той е един и сложиха чаша в неговата шия, щеше той да умира. Абу Бакър идва там и той пази. Тогава хората толкова биха на Абу Бакър, че той препадна. За робите как свободи за Абу Бакър има традиции, че за Абу Бакър, когато при исляма, той имаше 40 хиляди дирхами, той харчи тези по пътя на Бога и свободи на тези 7, които имаха проблеми заради Бога. Билал, Амар бин Фухера, Зунира, Адия и Даштрия му, и Уме Вес, и една рубиния свободи. Талал беше роб на Банджума, и Умея бин Халф много даваше проблеми на него. В една традиция беше, когато аз Билал вярвал, и сложиха на него на земята, и сложиха много лоши неща, каза, че твоя Бог е лати уза. Но той казаше Ахад, Ахад. При него дойде Абу Бакър и каза, доколко вие сте дадете болки на този човек? Абу Бакър на Билал купи в 7 кокия и свободи на него. Че 40 дирам, 280 дирами купи на него. След това Абу Бакър
каза тази случка на пророка. Пророк съм каза, че е Абу Бакър, че да вземеш нещо от мен. Абу Бакър каза, че е ме пророк. Аз свободи на него. Хазрат Амир бин Бухайра беше от Африка. Той е Туфейл бин... Той беше роб на Туфейл бин Абдулабин. От Айша, той беше брат на Айша, разятел от майка и Хазрат Амир беше от първите мусульмани. Той имаше много проблеми по пътя на Бога. Хазрат Бакър купи на него и свободи на него. Занира, уми. Тя беше от първите жени на Ислама. Тя преслама в началото. Неверниците дадоха проблеми на нея. Казват, тя беше рубиня на Бану Махзум. Ебу Джахил даваше проблеми на нея. И казват, тя беше рубиня на Бану Абдудар. Кога ти преслама, тя слена сляпа. Тогава неверниците казаха, делат юза, наказват на двама и Занира стана сляпа. Тогава Занира каза, лат юза, не знаят, че кое служи на двама. И те не, също не гледат. Това е от небето. Каквото Бог знае, че аз не мога да гледам. И Бог има сила да даде зрение на мен. Така ти отговори на неверниците. Другия ден, когато я стана, през нощта тя спия, когато сутрин тя се освободи, тия гледаше. Зрението се върна. Това колешите казаха, че това е заради магия на Мухаммад. Когато Бакър гледа тези проблеми, които тия имаше, той е купи на нея и свободи на нея. Това в следващия път ще продължавам, иншала тала. Има другите случки за това Бакър Садик, резултатно. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.